Време да напълним гнездата с плънката. Разпределяме равномерно на всички. Ще станат много вкусни и интересни. Поръсваме с кашкавал и слагаме във фурната. Ще печем в предварително загрята фурна на 200 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната, докато се запече кашкавала. Ето, приятели, гнездата са готови. Вижте колко апетитно изглеждат. Запечени, мекички, идеални за обяд или вечеря. Сега ще извадя едно.